Пореден случай на полицейска агресия. Любителски запис, излъчен в предаването Господари на ефира, показва полицейска проверка, съпроводена от шамари и ритници. Вижте клипа и реакцията на съседи и власти. 19 декември 2014. 2 часа през нощта. Някой подава сигнал на телефон 112 за нарушаване на обществения ред и нощната тишина. На улица 13 март в София. Полицията веднага изпраща патрул на място, който да провери случая. Точно тук петима полицаи спират момче и момиче за проверка на документите им за самоличност. А в тази кооперация на втория или на третия етаж е живял човекът, който е заснел цялата полицейска проверка. На заснетия клип се вижда как полицаите удрят шамар на задържаното момче. След това събарят момичето на земята и го удрят няколко пъти. Момичето и момчето са заведени в районното, където е установено, че тя е с 1,59 промила алкохол в кръвта, а момчето с 0,53 промила. И в момента колата, в която момичето е качено на заснетия клип, стои паркирана пред Първо районно полицейско управление. Именно този номер на автомобила се вижда заснет на клипа. От МВР казаха, че са образували дисциплинарна проверка срещу полицаите заснети в клипа. Проверката трябва да установи какво точно се е случило и дали някой трябва да бъде наказан. А хората в квартала бяха възмутени от видяното. Хората, които трябва да ни пазят, се оказва, че трябва да се пазим ние от тях. Каквото и да е изпуснало като реплика, ние не знаем с какво тя е предизвикала тази реакция. Но каквото и да е казала, тя е момиче. След това момчето, което стоеше кротко отстрани, те не наказваха. Да, удариха няколко пъти, но той се молеше. Моля ви, стига вече. Не можем ли да реагираме на едно моля? Да се съобразим с това моля? От наши източници разбрахме, че момичето и момчето не са подали жалба срещу полицаите. А от МВР отказаха да коментират случая, докато не станат ясни резултатите от проверката. За новините на Нова, Надя Ганчева. Моментална реакция от вътрешния министър. Категорично осъждам всяка форма на насилие или прекомерна употреба на сила, както и ограничаването на човешките права. За справяне с нарушителите на обществения ред и заплашващите сигурността на гражданите има законови норми, които държа да се спазват. Това написа в профила си във Фейсбук вицепремиерът Румяна Бъчварова по повод излъченото видео. Нарушилите тези норми служители ще бъдат наказвани. Очаквам в най-кратки срокове завършване на разпоредените от мен проверки, допълва вътрешният министър.